Здравейте, скъпи приятели! Това е виновникът за поредица от няколко видеа. Не това. Това. Трябваше да сменя смесител, или казвам другия, батерия в един кемпер, защото старата изглеждаше в много отчаяно крайно състояние. Място за работа е малко, обаче всички неща, с които трябва да се работи, се намират тук в този отвор. Този смесител го купих или се здобих с него от немският сайт Kleinanzeigen. С доставка ми излезе 25 евро. Допълнително закупих такъв накрайник от сайта AliExpress. Вие ще кажете за какво е необходим. Сега ще ви обясня. Тук, в случай ако не работи или имам проблем с душ батерията, може да се монтира, маркуч за душ. Или втория вариант, монтира се маркуч за душ, който може да се ползва отвън. И така, какво и как работих? Както казах, мястото за работа е отвратително малко. Обаче, ето ги кабелите, те, слава богу, са на клеми и много бързо се демонтират и монтират. А връзките, ето ги там. Какво правих аз? С помощта на тези гарги, през този отвор, това е отвор за копчето за тоалетна, през този отвор с гаргите, ето ги маркучите, държах самите маркучи. С дясната ръка. Лявата ръка мушках през този отвор, да не кажа дупка, и държах, извинявам се, ето, и с помощта на едната ръка и гаргите държа долният маркуч, синия или червения, с помощта на другата ръка вкарвам меката връзка. Самите скоби ги стягах не с отверка, в началото с отверка и благодарение на това счупих пластмасата, след това с камък 7, трещотка и удължител. Беше много отвратително време, заеме около 1 час монтаж-демонтаж, може би благодарение на това, че още нямам такъв опит за работа, но аз съм доволен. Остава ми, демонтирах смесителя от душа, защото самият микроключ, не знам по каква причина, да, душ, попадна е водата и душ батерия изгоря. Затова очаквам тези дни доставка на микроключ, който надявам се ще бъде успешно сменен и монтирано обратно. Предполагам, не знам, може би на някому беше интересно. Ако да, радвам се, пожелавам на всички приятен ден. Чао!